Би ли препоръчал Ролд Айланд като място за първа бригада в Америка? Ролд Айланд. Видял си в Америка, Два в пъти. Ню Йорк. 2 пъти на Таймс Скуер. Колко пари направи първата година като новак? Ами грубо. Добре. Дай тази топка. Остави топката. Остана топката. Добре. Какво става, емигранти? Първият епизод, интервюра емигранта, вече е наличен. Тук сме с един мой много добър приятел Пенко Пенев, който е студент по програмиране на 4-та година. Информатика и софтуерно става. Информатика и софтуерно. И той ще ни говори за какво е правил той на бригада, защото ми писна да говоря само за тази Аляска. Така, добър ден. Къде си работил? Бях в Ролд Айланд. Само че нека се върнем, понеже съм ходил 2 пъти, нека се върнем първата година, защото нали, там е по-интересното. Решаваме, че идем на бригада, аз и моята приятелка, и отиваме в Оринч. Първоначално бяхме 10 човека, но както винаги... Чакай, ти заминал още от първия път с приятелката ти. Да. Както се вика, на море с пясък, ние ще го нали, първоначално отиваме 10 човека и там имаше една малка схемичка. Аз трябваше да ги рефърна всичките и ще да взема пари или там да ми приспаднат от програмата, ама в последствие те отпаднаха. И какво се случва? Отиваме в Оринч и говорим, нали, те ми представят какви неща, какво, що. И решаваме, че нали, сигурни сме аз и тя и отиваме в Америка. Само, че какво правиш като идиш в една агенция, седиш и гледаш, не знаеш какво става. Добре, а ти как точно си избрал работната оферта? Чист късмет. Значи, ние чист късмет, че отидохме там. Аз до февруари месец, средата, началото на март нямах работна оферта още. Значи търсихме от ноември, сме ходили на 3-4 интервюта, като минали всичките проби, Town, Ocean City и така нататък, обичайните неща. Въпросът е, че там не назеха, не знам защо, какъв беше проблема и така нататък, но гледахме нали, да взимат двойки. Като нали, в посолството това те не го знаят, защото няма да излиза. Да. И намираме Ролд Айланд, хотел Викинг, където приемат нали, двойки. И офертите бяха хаускипинг. Аз също отидох за хаускипър, само че трябваше да съм хауспърсън, да ти към количката. Добре, значи стандартно всичко е минало, не си знал какво си искал и накрая се спря на хаускипър. Просто това имаше. Да. Имаш и а Ролд Айланд просто никога не ти е хрумнало като щата? Не, просто видях, че е близко до Масачузетс и е между Конектикът и Ню Йорк, реално на същата дължина като България. И викаме, що да ни пробваме там. Като, нали, приеха ни офертите и тогава HR-ката, която беше, ми се стори много приятна жена. И много готина блага баба. И, нали, всичко мина, подписахме оферта и трябва да ходим на интервю за виза. Там притеснения, колкото искаш. Така ли, минахме интервютата и заминаваме вече за щастие. Кацаме и не знаем какво да правим. Ти попадаш в тотално различен свят, ти си бил в Аляска. Така е. До тук всичко общо взето навсякъде, мисля, че му да кажем, че всички сме пълна паника, още като стъпим там. Абсолютно. И плюс, че пътувах от Бостън до Ролд Айланд, бях в Нюпорт, много малко кръче, крайбрежно. Пътувахме 6 часа. За 150 км. Да ти кажа, аз бях от Сан Франциско до Анкарич и направо да ми се разказа играта. Да. Какво пътува от Сан Франциско до Анкарич? Аз бях в Германия, с Луфтханза пътувах от Германия до Сан Франциско, от Сан Франциско до Анкарич, от Анкарич 2 часа с шътъл до Целцет, където работя. Ами ние бяхме България, Амстердам, Амстердам, Бостън и Бостън с 3 автобуса, 2 влака вие сте направо ужас. И още един автобус, т.е. всичкия ни багаж. И пристигаме ние в хотела и всичко точно. Настаняват спахме първо в хотела и започва нашия работен ден. Нашата бригада започва. Добре, имало ли някакви проблеми при самото настаняване или като цяло с... Първата година не. Първата година не, добре. Втората година бяха драмите и нали, ще стигнем до там. Отиваме настаняват в хотела. Стаята беше добре, докато втората година, пак ще стигнем до там. Въпросът е, че започва нашата бригада започва и нали, аз съм си хаускипър и тя е хаускипърка. И аз 2 седмици работя хауспърсън, бутам тая количка. А 2 седмици си работил на 5 дена по 8 часа, без овъртайм. Абсолютно. Деме, какво са ти казали в договора, това си направи. Това е, да. Като даже още втората седмица, примерно, имаше 3 часа овъртайм, но то беше, защото хотел беше много заед. Да. Нашия хотел, той е старинен, там
част е от историческото наследство на Америка и затова е толкова посещаван. Като говорим за овертайм, в твоя щат овертайм по 1,5 или по 2? По 1,5, т.е. не знам къде има по 2. Защото в някои има по 2, между другото. Сигурен си. Не. И аз не съм сигурен. Така. Но и аз съм го чувал това, че има по 2, но овертайм по 2 се плаща само когато е национален празник. Там. На Тоест 4 юли, знаеш кога ме платиха овертайм по 2? На нас тази година не ни платиха. Да. Но 4 юли, Labor Day и Memorial Day. 3 празника хващат бригадистите като нас. Национални в Америка. Memorial Day е последната седмица на май. Добре, кажи ми ти как се Последния адаптира понеделник на май. цял Както и да. първия ден. Даже първата седмица на работа и как стана всичко. Моят английски не беше перфектен. Като отидохме. Ми той сега? Сега е много по-добре. Да преключва на английски. Айде, искаш ли? Не. Реално много от нещата аз ги схващах, обаче не знаех как да отговоря. Затова моята приятелка, тя е преводача, тя отговаря вместо мен. Да. Само, че това нещо почна да ми се изглажда, нали, с времето. Да. И ти какво пита? И чакай сега, като стана дума за английски язик, защото много хора наистина нямат хахабера и представа дали могат да отидат в Америка с много лош английски. Английски язик развива ли се докато си там? Абсолютно. Защото ти реално трябва или щеш не щеш трябва да го научиш, защото отидеш до хляб, никой няма да дойде с тебе. Ма не ти остави това. Няма значение какво работиш. Дали ще си housekeeper или каквото и да е. Винаги ще трябва да комуникираш с други хора. И това нещо ти е нужно. Така или иначе ще го научиш. Добре. Нямаш избор. Сега да влезем малко в дълбоките води. Какво стана се? Ти с твой английски, който каза, че отначало е бил не чак толкова добър, или може да кажем на под-средното ниво. Не беше под средното, но притеснявах се да говоря и така да Добре. кажа, защото допусках много грешки. Как направи толкова пари, колкото ми сподели? Първата година, аз много бързо влезнах в крачка с това да си пооформя английския, защото пък работата ми го изискваше. Тъй, 2 седмици, нека продължим последователно. 2 седмици аз работя там housekeeping. Така. И HR един ден идва след смяна и ми вика, вече сръчен ли си? Аз си викам, че сигурно не знам. За какво става въпрос? Да. Тя ми вика, в инженерния ни департамент, това е обикновена поддръжка, не си мислете, че съм стоял в сгради, в инженерния ни департамент страдат от липса на хора и дай вика, ще пробваме да ти дадем 2-3 смени, да видим как ще се справиш. Добре, и ти от една работа, която си беше housekeeper, сега отиваме на друга, която те вижда, че си качествен за нея. Ти не знаех в началото, но аз ги... Ама те ти дали шанса. Да. Питали са те дали стана нещо Да. от тебе, ти си казал да и вече те тестват. Да, най-интересното беше защо точно мен дойдоха, като ние бяхме 6 човека, но това е друга тема на Защото си разговор. отказал, съм да знам. Не, това е друга тема на разговор. Значи има една поговорка, която е много вярна. Пазете се от българи в чужбина. Това го потвърждавам. Няма да споменавам и нито имена, нито нищо. Няма. Добре. Да. Просто се пазете и си гледайте гърба, защото точно те ще са ви най-голямата пречка, ако и си. Добре, би ли дал съвет на бъдещи бригадири да отидат на място, където има възможно най-малко българи? Не. Виж сега. Защото от гледна точка на, ако няма много българи, винаги ще има някой, който нали, ти помогне. В смисъл, българите там сме много, като цяло, като общност, много си помагаме. Единственото нещо, което и аз знам, нали, за друг... аз моят личен пример не мога да кажа, но самата втора работа българите винаги я взимат. Защото сега в едни обувки сме всичките, искаме колкото само повече Аз дори не говоря за някакъв тип конкуренция. Не бих казал, че нали, да се пазиш от място с българи. Въпросът е чист късмет. Какво ще се падне? Ясно. Защото всички имахме работа първата година, Да. всички бяхме доволни и българите, нашите велики сънародници, се опитаха да напрецакат многократно. Многократно. Беше оплакване, беше доносничене. Това защото се справяш по-добре от тях ли според теб? Предполагам. Или защото взимам повече пари. Добре. Още няма влезем в темата с да. парите. И дават ми 2-3 смени на седмица, при което аз съм, окей, добре сте дошли. Това ми се явява около 15-16 часа овертайм. Добре, супер сега. Да, и викам си екстра. Парите ми стигат, добре са за сега. Само, че през другото време аз съм свободен. И аз знам, че трябва да се намеря в И цикаш чувал съм. И това. Обаче Stop and Shop, това е една голяма верига магазини на източния бряг на Америка. Между другото интересното е, че аз съпробвах първо да отида в Stop and Shop в Нантакет и никога не съм освободил място за мен.
Това е защото много бързо вземат. Да. Аз знам причината. Да, само да кажа, че Stop and Shop е верига магазини, в които спането или хаузинга е $20-25. На места е без пари. Даже на места е без пари, а заплатата е нещо от сорта на $20. Даже в Нантъкет беше от 18, но съм виждал някъде по 20. Ти не знам колко взимаш на час. 16. 16, добре. Да, като в Stop and Shop всяка неделя ти е по 1,5. Няма значение дали е овертайм или не. Да. Stop and Shop е добър работодател, но с овертайма малко не се справя, защото пък и много американци работят там. И реално всичките им места са попълнени. Но както и да е, отиваме в Stop and Shop и те казват, ами ще възем. Няма проблем. И без това имаше... Тук си питал просто е така на късмет. Отиваш, питаш и дали ще вземат. Добре, стандартно. Обиколихме половината град. Между другото, нашия град не беше много малък. Даже беше със средни размери, защото беше два града в един. Нюпорт и Мидълтаун. Като Нюпорт е долната част на града, като даунтауна. Да. А Мидълтаун си е горната. А можеш ли да се придвижиш с колело между тези? Да, можеш, да. Добре. Не е толкова далеч. Добре. Но градският транспорт пък и беше много развит и нямаше никакви проблеми. А градският транспорт с месечна карта? Ами ако искаш, да. Не си струва според мен да си плащаш, като тук в София не си представя някой всеки ден да плаща за дебитна карта. Да, абсолютно. Отиваш, беше мисля $18, месечен абонамент, взимаш си. Добре, значи ти си в Америка, вече ти се вървят нещата, имаш първа работа, намери си втора работа. Между другото, изпуснахме много фундаментални части. Не ми говориш такива сложни думи, ти тук си на изпит. За хората, които те първа ще ходят. Така. Има чакане на Social Security. Има чакане на банки. Абсолютно си прав, да. Това го изтървахме, което е важно. Много е важно, да. Аз сега се сещам. Добре, сега, точно напълно си прав за този въпрос. Колко време ти отне да си изкараш Social Security в Ролд Айланд, твоя щат? И аз ще кажа колко мога, съответно. Кацаме, на следващия ден отиваме, пускаме си документи и след една седмица и половина Social Security беше готово. Така, в неговия случай след една седмица беше готово, в моят случай кацаме, спим един ден в Анкарич, на следващия ден един ден специално отивам да отделя за Social Security number. Отивам там, подавам си го, мога да дойде след месец и половина, даже месеци 3/4. При което моя Social Security няма никакви проблеми. Обаче на Натали, не е объркан. Как се обърква Social Security? Номер е написан, обаче имената са изменени. Олей. В смисъл, нейните имена са, но вместо да ти пише понеже на Social Security, пише име, презиме и фамилията отдолу. Да. Нейното е фамилия отгоре, име, презиме. Никъде не може да се изкара сметка, никъде не може да почне работа, големи драми. И в този случай, в смисъл, самият работодател, в случая на Натали, не е ли предлага да я плаща в чекове, докато не си оправи нямахме никаква драма. И неуки сме, нали, първа година отиваме, най-тъпата банка избираме, банков Нюпорт, местна банка, отвратителна. Там не искат Social Security. Казват, като ви го издадат, ние знаем за какво става въпрос, ще дойдете и само ще ви го попълним. Само, че докато ни си дадохме Social Security-то, сметките ни бяха блокирани. Нямахме сметки. И това означава, че нямаш пари. Да, и парите ти идват на чек. А ти... Чека не може да го сребриш без банка. Да, не можеш. Можеш, обаче искат Social Security. Да, точно, понеже тя няма Social Security. Ти дори... Не, тя има. Но нали е объркано? Да, до ден днешен е объркано. До ден днешен е объркано? Да, до ден днешен е объркано. Какво се случва? Отиваме в Social Security агенцията, там която е. Да. Казваме за проблема, те го виждат. От наша страна не виждаме проблем, навсякъде ще го приемат. Да. Ако искате да го сменим, трябва да подадем документи до отдел миграция. Отдел миграция да ни върнат отговор дали е позволено да вземе ново Social Security и трябва да се свършим с консула, който ви е изшъл на визата. С консула? Да. Вие отидете на големите клички. И при което ние казвам това колко ще отнеме, тя вика около 2 месеца. То виж се тръгна тогава. Да. И ние нищо не направихме. Отидохме, обяснихме на банката, няма никакви проблеми, взеха го. Явно нещо са направили и сайтовете, за да може, понеже всяка банка има форма за проверка. Да, явно нещо са направили, почнаха да и го взимат. Както и да е, изкарваме си Social Security, да изкарваме банките и до тук всичко мисля, че е ясно. Дали... Да, добре, какъв ти беше най-големият проблем, освен Social Security? Лично на тебе нямаше проблем с Social Security, но на приятелката ти е имал. Да. Какъв друг проблем би казал, че може да настъпи с първите за някакво преживяване в Америка? Дали ще е лош хаузинг, в смисъл на място, където има... Абсолютно. Добре, колко човека сте били във вашия хаузинг? В Ролд Айланд
Между другото и не сме говорили за цена на хаузинга, малко хаотично мисля, но като цена на хаузинг в Аляска са едни от най-ефтините. Аз съм давал по $10 на ден. В сравнение с твоя хаузинг, доколкото помня, беше много по-скъп от моя. 175 беше първата година, като трябва да платиш $750 депозит. Да. Кацаш, цак. Но на нашия работодател не направи услуга тогава, защото никой няма екстра $750, за да си плати депозита. Взехме пари от нашия работодател, да си платим депозита, Да. и той ни го приспадаше от чековете. Това означава, че за първо време, което е най-важното нещо в Америка, е да попаднеш на добър работодател. Да, значи нищо лошо не мога да кажа за първата година за Да. Хотел Викинг. Бяха много добре. В смисъл, всичко беше както трябва. Нали, пак насякъде си има клечки за доизделкване, но... Няма перфектна работа, Да. това е факт. Добре, сега може да влезем малко в дълбоките води. Колко пари направи първата година като новак? Ами грубо, като имаме предвид, че по средата на годината сезона, по средата на лятото сезона много се засили и хотела гърмеше. Миналата година аз се прибрах с спестени $17,000. Като спестени говоря. Говорим спестени, но... Първата година нямах никакви разходи, т.е. пари за отиването взех от родителите ми, продадох си колата и им ги възстанових реално, те ми я продадоха и просто парите, които ми бяха дали, ги взеха за... Направихме си обмен и нямах да дължа на пари на никой. Добре, в първа година си направил $17,000. Да. Какви са ти най-големите съвети хора от бригада, нали, които са новаци, да постигнат същия резултат? Ами, нали, то е строго индивидуално, нали, на какъв работодател ще попаднеш, ама то първите 2 седмици усещаш какъв е човека, който ти е шеф. Да. Ако са айляк хора, готини хора, отиваш и се буташ навсякъде. Отиваш, казваш, искам да работя навсякъде. Еди си какво си, еди си що си, дават им примери за България, кое как е тук, понеже те не са виждали друго, освен Америка, малко така размишляват, буташ се навсякъде, пък ако те гонят, бягаш. Но не бъди прекалено нагъл, но наистина бутайте се навсякъде, защото това е стъпката за успех, понеже никой няма да дойде и да ти каже, като в моят случай, искаш ли да работиш, защото все ще се намерят някой. Все някой преди тебе ще иди и ще те изпревари. Факт. Приключваме първата година. Супер си направил. Сметката $17,000, това е наистина много атрактивна сума. Обаче, ти решава да се върнеш пак за втора година. Решавам да се върна с претекста и Натали. Решаваме да се върнем с претекста, че тази година ще бъдем супервайзъри. Тоест, едно ниво нагоре. Какво представлява супервайзър? Супервайзъра навсякъде, нали, е различно, но в общия случай има работници, които са сервитьори, няма значение какви са, някакви си работници. И ти реално отговаря за тях. Значи как е изградена структурата в хотелите, ресторантите и така нататък. Това е в цял свят. Имаш мениджъри. Под тях са супервайзъри, под тях са работниците. Директора на въпросния отдел изобщо не го броим. Ти си супервайзър, една идея отгоре над работника. Супер. До тук страхотно, защото наистина супервайзър, няма влизаме в подробности, пожелавам ли на всички да станат супервайзъри, но отиваш. Супервайзър не е позиция, доколкото съм запознат, от агенция, която може да ти даде... Индивидуална оферта е. Да. Това е индивидуална оферта, като това е обещаното от тях. И такава е оговорката. Като, нали, ние си съгласяваме, че ще се върнем, ако условията са същите. Да. Нашата HR-ка подготвя документите, пращат ни ги края на октомври. Така. Началото на ноември и ние ще записваме втората бригада. Нали, ще се връщаме на същото място, оговорили сме шефове, всичко, както се трябва да е. Само, че проблем. HR-ката се пенсионира. Сега бабето баба. Да. И идват на нейно място. Тя беше една, на нейно място идват 3. Тя е вършила работа за 3 HR-а сама. Това е опита. Да. И идват 3 нови хаус. Пълен хаус. На Натали офертата идва, тя подписва за инспектор хаускипър, т.е. инспектор теренци супервайзър. Прави програмата следващата седмица, какви са липсите на препарати или там, нормалните неща. Взето отговорна работа. Да, и най-важното ни чисти, защото инспекторите ни чистят
Тя получи много сериозен проблем с гърба първата година. Беше на легло, като се прибрахме, от това, че надигат тия тежки легла. Да. И оговорката беше и двамата да се върнем тя, ако работи работа, която няма да я натварва гърба и кръста. И подписва си тя офертата за супервайзър. Аз чакам моята. Минава някакво време, моята оферта ни идва. Пише имейл. Какво се случва? Ще ти пратим позицията до примерно една Към седмица. кого пише имейл, като нали бабата вече се е пенсионирана? Към стария HR. Добре. И тя ми казва, до една седмица ще ти бъде върнат отговор. И ми връща отговор съвсем различен човек. Значи Който аз не прехвърляла познавам. топката. Да, който аз не познавам. И ми се праща позиция, такава каквато бях миналата година. Пак индивидуална позиция, понеже няма в агенция. Да. Така, в крайна сметка, какво се случи първата година? Аз от хаускипинг се прехвърлих поддръжката в хотела и се налагаше да оправим всякакви неща. Климатици най-вече, но баня, Добре, плочки, въжи ли момчето за шпакловки? всичко и какво си бил и ти? Реално, защото като си в Америка, експлоатацията е на лице факт. Обаче в повечето ресторанти, примерно в моят случай, работиш на всяка една позиция. Абсолютно. Това означава, че ти, въпреки че си нали, хаускипър, отиваш поддръжката, отиваш правиш климатици, отиваш миеш тоалетни. Ти не ги миеш. Реално да. Да. Да, само смени в хаускипинга не взимах, защото сметнаха, че съм по-полезен на другаде. Но иначе да, бях в кухнята много пъти. Безкрай пъти, като повечето пъти ми изчи. Не, нямаше. Верно ли? Да, При мен не даваха. Директора първата... той ни крадохме. Да. Първата година директора забрани всякакво изнасяне на храна от кухнята. Между другото, друго нещо, за което са много строги американците, е самата... Освен хигиената в кухнята. Това изкарване на храна, тях не знам какво ги бърка. Предпочитат, има объркана поръчка. Вместо да я дадат на самия персонал, те я хвърлят в букулка с мисълта, че не трябва да се възнаграждават грешки. И какво става? Ресторантът е пълен. От 45 поръчки си объркал една. И вместо нали, персонала да се раздели този сандвич, трябва да го хвърлим в букулка, за да не стимулират грешките. Това нормално ли според те? Абсолютно не. Той затова директора беше уволнен. Друго, което съм забелязал е, че те много не се задържат местата някои хора в Америка. Изобщо. Значи, генерал менеджера на хотела, понеже аз съм разговорлив човек. Да, и веднага се хванах с него, говорихме си. Много готин човек. Той, понеже с много други неща се занимава и не може да следи пряко менеджерите си. Затова този, който забрани реално храненето, изхвърча, защото не е нормално на банкет, понеже там банкетите са пишни, много големи. Не знам дали сте имали банкети. Имали сме, между другото, наистина се раздават поне това. Да. Ние имахме зали. Бална зала, смятай 500 човека може да хване. Банкет. И всичката храна, която остане, се хвърляш. Директно в контейнерите. Някакво да задълбочаваме, само и двамата сме съгласни, че пестенето на храна трябва да е по-често в менюто, както се казва. Да. Грешка. Наистина е грешка. И все пак малко ли гладни студенти остават, ако нещо стане, прецакват ги с първата работа, прецакват ги с втората, храната винаги помага. Като стана дума за прецакване, втората година ти беше се оплакал от липса на часове. Реално, само една препратка, на мен офертата ми не е тази, която трябваше да е. Да. Обаче нейната е. И аз прежавам себе си, викам, майната му. Отивам си, anyway. Отиваме, аз съм си на позицията, само че кацаме, проблем. Отиваме в хотела, HR-а объркал датите, ние сме написали, че на 24 май пристигаме, стаята ни не е готова. Няма къде да спим. А ти като си подписвал самия документ си видял, че датите са същите, както трябва да са. Да, абсолютно. И даже съм пратил една седмица преди да пристигнем потвърждаващ имейл на датата на пристигане. Добре. И какво се случва? Отиваме, HR-а написал, че почваме на 27, че пристигаме на 27, а на нас договора ни е на 27 да почнем. Mm-hmm. Ние пристигаме на 24 и няма къде да спим. А пристигаме в 1 часа през нощта. На летището. Топ. И там момчето, което беше на рецепция, вика, наша стая няма ти стая. Викам, как нямаме стая? Викам да говоря с менеджер. Пък аз ги познавам от миналото. Да. Той вика, аз съм менеджер. Викам, добре, искам да говоря с някой друг.
кажи сега какво става. Викам, тей, обясних му всичко. Той вика, чакай, ще намерим стая. Чакаме там, снима ни паспортите. Явно да ни го лъжим, не знам. Да. Да. Страховка някаква. Да, и навкараха в една стая, която няма таван. Няма таван. Тавана е окачен. От миналата година, аз ги помня. Тавана е окачен, обаче са правили някаква реновация и стаята не е напълно завършена. И седим без таван. Чакай, под звездите ли си? Не. Не приемай, че Да, буквално без няма таван. Да. Просто гледаш гредите Да. и цимента, който е. Добре, но това значи не ни пречи. Американското строителство, супер. Да. Това не ни пречеше и преместиха на хаузинга. Никакви проблеми оттам нататък, поне за мен. Но почваме работа и Натали отново. Тя е най-проблемният човек. Винаги е така. Отиваме и тя трябва да е инспектор хаускипинг. Имаме task force, това е временен директор на департамента, защото директорката, която беше сръбкиня, Ева казвам, жива и здрава да е, до ден днешен сме приятели. Браво. Шефката напуснала. И реално офертата, която Натали е подписала с шефката на Housekeeping, вече отпада. Замина. Да, което е незаконно, в принцип. Подписал ли си, няма значение Тя кой ще е. ти кажа. Незаконно е, да. Няма значение кой ти подписал офертата. Както и да е. И този и вика, ние сме overstaffed, нямаме място за тебе. Не знам къде ще работиш. Изведнъж Натали с перфектна оферта, даже човек, който отговаря за други хора, нали, супервайзър, отива на ниво, извиняй, нямаме работа да. за теб. При което тя много се стресна. Нали? Рев, Сополи, както и да е. Аз викам, спокойно ще оправим нещата. Спонсор имаме. Веднага им звъня. Те като чуят спонсор американците, настръхват и това го използвайте, защото се побъркват. Само като чуха, че има спонсор. Чакай, може да си сервитьорка. Чакай, може да си на рецепция, че ти намери място. Да. Тя 3 дена стои без работа. Дава ти някакви 5-6 часа от хаускейпинга да ходи да пуска пръкснокачка в лобито. И в крайна сметка я взеха на рецепция. Аз вече с теб сме го коментирали това, но да кажа, и там ни попадна. В смисъл, шефа беше готин, но не постъпваше колегиално. Тя цяло лято не можа да си намери втора работа, защото той като разбра, че тя се търси, я сложи по средата на деня да работи. Колко е проблемно да си, където се вика междинки, по средата на деня? Няма да имаш втора работа. Забравете просто. Ако тази междинка не е 4 часа. Ако е 8, окей. Смисъл, ако е 4 часа, е окей. Ако е 8, никакъв шанс. Сутрешните работи отпадат, вечерните и те отпадат, цяла ден. Нямаш нищо, да. Тя беше от 11 до 7. Затова е много важно първите няколко дена, като говориш с самия нов работодател, нали, в Америка, да си направите самия скеджул. Най-често те го имат вече изготвен. Добре, да преминаваме. Първата година е ясна. Втората година отначало за теб пак почна, както винаги се оправил сам. Натали е имала малко проблеми, но съответно проблемите не зависят от нея. Да. Просто е до късмет. Колко пари направи втората година в сравнение с първата? Да спестих, да кажем, същата, даже по-малко, но направих 2 пъти повече. Тоест... Колко пари направи втората година? Общо всичко, нали, след данъци, да. 28-29 хиляди долара. 28 хиляди долара, колко часа си работил на седмица? Средно 90-100-110. 90-100-110. Зависи кое как ще се разви и колко ще е пълен хотел. Но до август месец началото работих около 80. Казваш ли, че ти си пример за късмет, упорит труд и реално да се оправиш сам? Най-вече на късмет. Най-вече късмет. Упорит труд е като си го набиш главата. Добре, какви съвети би дал за успешна бригада? Какво ти е първото нещо, което ако някой те пита, добре човек, ти си направил 28 хиляди долара, какво трябва да направя аз, за да направя така? Бъди късметлия. Да, то реално е късмет. Да, бъди късметлия, бутай се навсякъде, абсолютно навсякъде. Няма значение пъдят ли, каквото и, няма значение каква е работата.
Буташ се навсякъде. Да, работа като работа и то мизерна в повечето случаи, но се буташ абсолютно навсякъде. Ако искаш да успееш. Ако си окей да си бачкаш 8 часа на ден, да си почиваш, да си отиш тотална почивка, добре. Аз много малко студенти знам, че го правят това нещо. $28,000 втора година. Уникално. Просто тук искам да почитая, че ти не си работил като сервитьор. И реално си първият човек, който познавам, който не е работил като сервитьор, е направил такава сума. Ами, реално какво се случи? Овертайм. Това е. Овертайма печели повече пари от сервитьорството. Но е 1/100 да западнеш при работодател, който ще ти дава ултра овертайм. Защото ставката ми на час беше $22, нормалната. Аз правих по 80 часа. Тоест 40 часа аз прибирах на $33. Да ти кажа... Допълнително, август месец почнах втора работа при хазяйнен. И нещата се случиха. Късмет, а? Да, абсолютно късмет. Добре, би ли препоръчал Рол Тайланд за бъдещи бригадири? Ами, ако е в някой ресторант, да. Ако е в Хотел Викинг, не. Хотел Викинг приключи своята славна история, защото, както казах, Бабата смениха се. Да, един HR обърна цялата хамология. Един HR. И другото, което пострада целият хотел и всички, освен мен, не знам пак как. Директорката на Food and Beverage обърка едни поръчки и поръча за $30,000 алкохол допълнително. Без да трябва. Според мен не е объркала. Има нещо... Ами не знам дали са правили някакви схеми, на нас това не се каза. Не, тя си го изпива. Да, и започнаха да се режат часове. И много хора... И заради една грешка на HR-а... Не на HR-а, на директорка. На директорката отрязват, освен J1 студенти... Всички. И американци. Абсолютно целият хотел беше на кът. Абсолютно целият. Не, че те много им са работите. Аз не съм видял американец да иска овертайм. За 2 години. За сега страхотни отговори. Би ли препоръчал да се замине винаги с някой на бригада? Защото, както каза, имало е проблем с приятелката ти. Представи си тя да е била сама. Как? Тя му е да е силно момиче, няма значение това. Но един човек би ли реагирал по-лесно с като има приятел? Абсолютно. Ма то там, като идиш сам си в изолатор, в смисъл. Оправяш се сам. То реално ти да отидеш някой, пак се оправяш сам. Да, но знаеш, че имаш някой с теб. Да. Което ти е голямо успокоение, защото ако си сам, няма значение каквото и да се случи. Знаеш, че имаш някой. Иначе случва се нещо и че си сам, ти веднага ще се депресираш. Така няма да се помъчиш да намериш решение на проблема. Искам да се прибера, точка и си само с това... Да, добре. Което е неправилно. И не знам друго какво да кажа за отношението дали да ходиш сам. Много ясно, че е по-добре да отидеш с някой. Но и не избягвайте местата, където има българи. Винаги, нали, строго индивидуално е на какви хора попаднеш. Така е. Но в моят случай беше отвратително. Добре, много накратко, за работа имаше плюсови и минуси, в които при тебе повечето ти си ги обърна на плюс. Аз не съм виждал минус. Ти не си виждал минус, но ти каза и да, другото, което минуси. Е шефа ми, директора на департамента, Тим, който е уникален човек, той ми беше като американския баща там. Каквото и да се случи, за каквото и да ми трябва някаква услуга, нещо помощ, нещо не знам, каквото и да е, звъня на него. И той винаги беше готов да дойде на вратата ми и да ми помогне. Всеки един момент. С това мисля да приключим темата за работа. Кажи малко с 2-3 изречения, как беше пътуването? Къде пътува? Първата година почти никъде. Ходихме до Ниагара. Там беше доста готино. То е нещо, което трябва да видиш задължително в живота си. Така. Не знам ти ходил ли си. Не. Голям проблем. Това трябва да го изчистиш. Аз, между другото, мисля, че няма да успея да отида пак до Ниагара. Да. Но това ще го оставим на страна. Ходил си до Ниагара. Първата година не си обикаля много, но втората година, доколкото знам... Първата година ходихме и до Нью-Йорк, и до Бостън един път, но да. Нищо особено като, нали, Нью-Йорк отвратителен град.
Набързо, Ню Йорк отвратителен град. Съгласен съм, има си история, нали, супер статуята на свободата, но костюмерките нинджа и учителя Сплинтър да ме обикалят постоянно не е много Има умрели оферта. хора по улиците, без да се шегувам. Имат много голям проблем с бездомниците, факт. Аз 2 години ходих и двата пъти видяхме умрял човек на улицата и хората само го прескачат. Така че Видял си умрял човек в Америка, Два в пъти. Ню Йорк. 2 пъти на Таймс Скуер. Единия път беше до Мадам Чусо, малко отляво на Таймс Скуер. Единия път баш на Таймс Скуер, пред централната гара, там дето спира. Беше паднал, имаше пяна от устата. И хората го прескачат. Да. Никой не звъни, сега знаем какво е здравното. Той има полицаи на всеки примерно 10 минути. Ама докато явно тогава попаднахме, тогава се е слушало ли, не знам, най-вероятно е предозирал, имаше пяна. Сега не знам какво му е. А другия не го видях. Той си беше, смисъл, не знам какво му беше станало, просто беше си умрял на земята и полицията беше около него явно. Да. Ню Йорк. Това му е къде. Да, Ню Йорк. да. Добре, като за финал, коя ти беше любимата дестинация в Америка? Като град, който ми е харесал най-много или... Като град може да кажеш или дори като, да речем, Гранд Каньон, като място. Като град, казвам веднага Вашингтон, Д.С. Брутален град. Най-много ми хареса от всички. Не само заради историята, ами просто е приятен. Не е много голям. Всичко си му е подредено. Има брутални паметници и музеи. Може да видиш много неща. Като място, антилопата, това е Антилопа каньона, който е в Аризона. Брутално. Той е просто по-добро и от Ниагара. И последен въпрос. Отново, би ли препоръчал Роуд Айланд като място за първа бригада в Америка? Роуд Айланд да, Нюпорт да, Хотел Викинг не. Пенко Пенев, благодаря ти много. Наистина, да, оценявам го. Това беше от нас. Дано да ви е полезен. Епизод първи с Пенко, Роуд Айланд и неговото невероятно приключение. Чао, чао.